Така, къде се намираме в момента? В Родната крепост. Виждате я, ето е тук. За да се разгледа парка, излиза се навън. Разглежда се в началото жилищата от праисторията неолит и халколит. След това е тракийската зона. Тук от нея имаме дворец тракийски и няколко гробници, за които сме взимствени мотиви от различни такива, намерени в България като Свещари, Поморие, Александрово. И след тракийската зона е рано средновековно селище, което сме разделили условно на две части. Тук имаме военен лагер за българите с характерните юрти и жилища за осеннал начин на живот тип землянки. Тези неща са направени с езерата. Две заведения има, работи едното, където може да опитате кухня, съобразена с епохите в парка. А освен заведенията и разходката, може да ползвате различен вид атракции, като стрелба с лък, езда с кон и други подобни. Останалите обекти, те са в процес на реализация. Скоро довършваме Второ българско царство, тук ще представим дворцовия комплекс в Царевец. След него е голям ресторант с 800 места и Първо българско царство. И накрая, за финал е римската част. От нея сме предвидели да изградим античния театър в Пловдив с римска вила Армира и голям римски площад. Значи това не е завършено? Да, те още не са започнали. Това какво беше? Това е ранното средновековие, 7-9 век след Христа. Това е завършено? Това си е направено, да. Това не е завършено? Да, Първо българско царство предстои, както и ресторант. Това е довършено, но и сега вече сме на финалната права за Второ българско царство. Второ българско царство, а да, това? Ресторант. Голям ресторант. А в момента работи ли? Не, в момента той още не започна да се строи. И тези неща, една голяма част от тях са в проект. Така че направен по този начин, бих казал, 2-3 дена ще са ви нужни, за да го обиколите и да го разгледате изцяло. Али днес, в днешния случай, 1-2 до 3 часа са достатъчни. Оптимално време е това, за да се разгледат повечето от нещата, които имаме. Браво. Да. Хайде, ти беседа искаш ли? Не. Или за следващия път? Да. Забеляваш, че има големи кони. Ти? Аз ще искам да хапвам някъде, но ще видим къде. Ресторанта работи ли? Още не. Вземи билетчета с карта. Клещи ли са това? Опата. Някаква наковалня сякаш. Thank you.
ли сме? Ми не знам, ти кажи. Тук това ли е входа? Интересни икони. Тук трябва да е гифт шопа. Гифт шоп. Космос. Книги. Тениски. Синтетик. Памук. Антузи, екипи. Синтетика. Още. Неща. Упс. Наковалня. Чук и наковалня. Криптични съобщения. Отворена вент система. Персонала облечен с тяхните екипчета. Саби. Колекция от саби. Върху вълнено руно. Истински ли са обаче? А, това не е саби, това е лък. Това са лъкове. Меч. Аз май тази си харесах. Много макети има. Мисля, че ти задават въпроси. Хората искат снимки да им се правят. Имат си професионален камера, оператор. Един кога снимка ще стане. Нещо ще получи, ама какво? Ще се гледате и в YouTube. Много ми напомня на Скобелево Дамасцена парка. Парка е хубав. Има магнолия. Това е магнолия.
вътре не е изобщо. Изход. Вход и изход. Как ви се струва входът и изход? До тук все още не съм... Имам. Имаш някакъв. Кръчка. Кръчки имам. Първото, което е със слизането. Със слизането си от колата. Виждам къде е входа. Не знам кой точно е входа. Горе-долу се ориентирам, но не е като грандиозен вход, такъв някакъв. Той е, но не е обозначен, че това е входа. Тоест човек може да се върви насам, на там и да влезе от другаде, вероятно. Иначе много красиви задари и от камък. Ти ти да имаш 500 милиона в камък. И аз да имах 500 милиона вложени в камък, може би и аз това щях да сътворя. Но много ми напомня на дъма сцена в Скобелево, на Розовия парк. Почти същия е, същото е, почти идентично. Има много зеленина, зеленина във водата. Как бихте го нарекли? Чурище? Не. Зеленчулище? Тресавище? I don't know. Не пускат хлор на вар, не дезинфекцират. Не слагат химии, за да пречистват водата. Ясно. Може и това да е. Може и това да е. Но всичко е зеленясало и човек може да стъпи на клатища се кама, да се полюлее. Аз съм фенка на принцип кафенетите и ресторантите и чакам да намерим такова местенце, но не сме го намерили още. Има статуи, паметници, разни хора с сабли, щитове, мечове, лъкове. Има един лък. Много красиви звуци издават. Нещо между курортен комплекс, такъв в Гърция и дъма сцена в Скобелево. Нещо in between. Днеска е сряда. Сряда 2 часа. Работен ден през седмицата. Ресторанта би трябвало да работи. Защо? Не са го направили. Как се казва господинът, главният инвеститор на проекта? Това е приятел. Не знам главният инвеститор, кой е, но... Иво, Ивелин... Ивелин Михайлов, той е някакъв директор, мисля. Ивелин Михайлов. Рекламното лице на... Рекламно лице на този парк. Отговорника. Моля ви, отворете ресторанта за ядене. Защото ето, виждам разни столове, които са старовремешни стилове, като трон. Обаче храна няма. Къде са храничките? Къде е кафето? Искаме да изпушим една цигара, да изпием едно кафе, да изядем една зелена салата като хората. Ето тук на тая маса. Но, уви, ги няма. И сега какво? Обикаляме да гледаме други неща. Малко юрче да идем да видим. Юрче? А те дали ще са отворени? Доколкото разбрах, повечето неща не са отворени все още. Но пък и ни дадоха, като известни ютубъри, ни дадоха гид, беседа. Тя струваше пари. Но ние, понеже обичаме тиктокари и ютубъри, обичаме да сами да си влогваме експириенса. Не се наехме да наемем гид, беседа. Може би следващия път, ако знаете, че хората са малко по-такива известни, направо им пуснете един гид. Вижте сега, това е много красиво.
Направо като японско нещо на водата. Къща на кокили. Има метален покрив сякаш. Тази стена е много хубава и тя. Наистина, че много камък, много нещо се ползвали тук. А и тази крепост отворена ли? Казаха, че може да отворена. Знаете ли нещо? Няма стрелки, които да обозначат точно на къде да отиваме. Някак си като изненада, мистерия е това. Къде да... На къде да се дяна точно. Това не ми харесва в българските исторически паркове или тематични паркове от този сорт, че нямам ясната идея на къде отивам и къде да се дяна next. Виждам, че тук има едно quarry като кариера за камъни, но табела е затворено няма. Табела, внимание посетители, това ще бъде следващият ни обект. Пътят над яд. Още не е готов. Но ние се качихме така или иначе, защото изглежда като хубава крепост. Да видим този красив workmanship. Майсторите как са го изразвали. Не са много красиво, вижте колко гладко. Но стълбище. Да, вижда се, ама едва ли. Само решено с камък, ама не се знае. Решено с камък, не бе там. Възможно е. Не се знае. Ами... Има шанс. Има шанс, но... Надали. Така. Надали. Отворена е вратата, така че сме добре дошли. Welcome! Да видим работа в прогрес. Харесва ми фугирането. Много е плътно и като направя ето така не се рони. И почти не остава нищо на пръста ми. Харесва ми workmanship-а. Много хубава задария. Аз правя ремонти цял живот и оценям нещо такова. Тук малко няма, трябва да смете, да поубия малко. Това ще е нещо като партенон, предполагам. Като го облекат с камък и него и ще стане така фасонлийско. Ето вижте тук как се облякат с камък. Днеска има почивен ден на майстори. Само трябва да дофугирате ето тук. Малки фугички са останали за дофугирване. Може да се качим. Каманакис. Да, бе, каманакис. Сертакис. Ти от цялото нещо в най-незавършената част реши да дойдем. Упс. Така. Само да не паднем, обаче не. Виж паднете. Може ли вече да се връщаме? Thank you. Може. Това е. Съжалявам, не е толкова ексайтинг, колкото си мислих. Като се качи отгоре. Мисля, че ще е много ексайтинг. Хайде. Кажете какво мислите в коментари. Втора част,
от исторически парк и музей. Как се казваше? Исторически парк Неофит Рилски. Неофит Рилски. Пример. Пример? Да. Се ли казва така точно? Така се казва. Така. Да. И понеже господина го е направил известен с беседите си в интернет, решихме да го посетим все пак и да видим аджиба за какво става въпрос. И всъщност, преди това, бяхме на побитите камъни. Там беше невероятно. Те трябвало да купят този обект и около него да направят и той чудо. Ще да стане супер оригинално. Защото там чувам, че ставали кражби. Ако си паркираш колата във вътрешния паркинг, разбивали стъкла, взимали всичко. Лаптопи, чанти, раници, куфари, всичко, което имаш в колата. Късметли излязохме, че на нас нищо не ни взеха. Като прочетохме това в Wikipedia, Google Reviews, веднага се затичахме към колата и слава богу, нищо нямаше. Обичаме ви!